Преглед на данни за места за настаняване. Потребителят има достъп до наличните в системата данни за местата за настаняване, в които Лидото извършва хотелиерска дейност. Потребителят може да преглежда детайлните данни за конкретно място за настаняване, които са подадени към ЕСТИ от Националния туристически регистър. Обобщени данни, обратни разписки. Потребителят има достъп и до функциите за преглед на обобщените данни, които са подавани към ЕСТИ от името на Лидо. Обобщените данни се предоставят във вид на обратна разписка в PDF документ, който е достъпен за преглед и сваляне от системата.